YouTube, аз съм Здравейте, YouTube. Танатека 66 и днес снимам клипче как оцеляваме в Аз ще я направя мина и тук. Minecraft сервер епизод 2. Сега. Първо нямаме кирки. Първо трябва да съберем дърво. Къде? Чакай, ще намеря крафтинг тейбъл да го взема. Няма да взимаш никакъв крафтинг тейбъл. Добре, тъпо. Ще ми дадеш ли командата тъпо? Ние аз не мога. Не знам как се. И аз съм стикал на главата. И защо няма командата Мони? Не знам. Имаш бал. Пробвай с бал. Бал. Бал, бе. Нямам. Е така бал. И какво е това? И пак да си видиш парите. Баланс. Напротив ми. Баланци. И бал също става. Напротив нямам и трите. Не знам, защо не ще помисля. Ти си модератор, нали? Или боюдър? Да, билдър съм. Аз преди бях админ с дядмо. И защо вече не си? Защото бе да исках да правих един мой приятел админ. Аз събрах дърво, сега ще направим кирки. Ти рипърна тези саплинги, виж? Аз не съм пред теб, тъпо ми. Виж колко много саплинги. Виж колко много саплинги. Да, аз ги фърлих. Къде толкова много? Спираш, нали? Виж, имам и къпки. Супер. Сега правим огромни гъби. Кога съберем бон мил? Трябва ни кокъл. Кога съберем бон мил, каза. Или как се вика? Кога съберем бон? Трябва ни кокъл. Бон ни трябва. Направи тако. Направи лопати, ако имаш дърво. Разкопай пода. Какво? Разкопай пода, ти казвам. Окей. О, извинете, хора, да не си помислят, че читаме... Напиши то гъгъле долу. Да, знам, не си помислят, че читаме... И направи ден. Няма да правя ден. Ами то си е ден. Аз няма да правя ден никога. Оля, За малко лагна. за малко също сървър има лаг. Това е. Да, само по някой път лагва. Но влизайте си, ако искате. Отиде това дърво, бе. Чакай, пише ми. Пърнала стена. Едно да не лагва при вас сървъра. Да, защото при нас лагва. И проблема е в компютъра на Ондра. Пропуснал си едно такова квадратче. Не съм пропуснала, ми свърши дървото. И май са две, да ти кажа. Имам един сапник. Аз се кача да обера. Аз имам 9 гъби. Аз имам 6. Не преобработено 7. На 8. Вижте, има много тикви. Могат да ни служат за тиквени фенери. Ще напиша една нещо на мозъка. Не, ще го видят. Напиши по скайп. Не, това не е тайна. Мозъка, обче. Пишете се. Ако не знаете какво е МСГ, МСГ е тел. Ако някой знае какво е тел, или някой не знае какво е МСГ. Видях какво написа. Ходи ли ти се? Не знам. Кой град си аз не знам. Знаете, хора,
Знаете, хора с цел не сме от един град, само сме приятели така. Запознали сме се в сървъра и решихме да снимаме клип. Да. А ти от кой град си? Дали искаме да снимаме клип с него, да оцеляваме. Да, и разни други. Искам да направя PvP сервера с някой да се бие. Преди беше PvP. Имаше Да, половина значи беше PvP. Аз ги трепих всичките с легендари. Преди имаше половина тим да енчантера с натурали ги тепах. С натурали? Да. После ще ми задеш ли до мен Няма натурал? половин тим да е енчантер. Даде енчантам на 1000 лева. Ма няма половина за енчантер. Пропусна едно квадратче. Свържи ми дървото, пак ти казвам. Отивам за дърво. А ти сега какво правиш? Чупа място за вратите. Добре. Мутирало дърво, сега. Накрива се вратите, но няма нищо. Може после да се направим айрон врати. Ако намерим айрон. Да, но хора... И после ще ходим на дъмо, за дъмо. Ние почнахме нова поредица от днес. Имам дъма! Добре. Почнахме нова поредица, тя ще се казва... Не бе, Тази поредица ще се казвам Minecraft сервер оцеляване. Нали знаете, че снимах едно клипче Minecraft сервер. епизод кой? Това ще бъде първи епизод. Аз съм снимал с брата на знака. Как е ник? На тоя ли? На тоя, как беше бе? Аз ще го довърша. Какво ще ви кажа? Забравих. Да, драги зрители, това ще бъде първи епизод на Minecraft оцеляване. Направи то, човек! Не, Никол. Събери дърво. Добре. Аз ще направя чест. Ето ти, 7 дърво. Искате да го локнем? Искаш ли да го локнем? Ето го, намерих го. Някой го грива, го бавам. Лок. Намерих го. Цел. Юаре и... Ще сложим... Ще направим един нарез. Какво? Сме готови за къщата. Не, няма да правим рез, но ако някой пипа често бете, ще го баннем. Мали имам 25 цапи, да? Пиле, пами пиле. И също за какво шушнем изобщо? Сепия и трябва мастило. Умирай, Сепио, умирай. Дай ми мастило. Ще умира. Дай ми мастило. Бия я с кирка. Бия прасей. Побих Сепия и пиле и ми изграчи половината кирка. Умираш. Пържолите ми. На, кирката. Ето ти храна. Аз имам храничка. Не съм гладна. Ето ти. Сега да копаем дърво. Може да отвариш честа. Защити го и за мен. Аз не мога да го отваря. Аз не мога да го отварям. Айде, сега можеш ли? Не. Вау.
Я? Сложи ти. Сложи ти друг до него чест. Не мога. Ти на гейм мод ли си, бе? Не. Аз как мога да го отварям? Слагай ги ти. Да, ти си админ. Слагай ги ти, тая чест. Защото аз... Ето сложих. Ти си админ. Това е лонера и... Да, това е лонера, да. Значи, лонера... Аз сте гледали мини епизод, аз ви казах. Аз казах, че сложи честно. Ай, копай камъни. Какво ти казах? О, това е лонера. Събирам дърво. Телепортна се. Кой се телепортна? Лонера да му ще пустим. О, не загни. Дърво. Аз по дърво. Покажи спауна на сервера. Аз съм го показал на миналия епизод. Ако някой го гледа. Защото миналия епизод само показвах сервера на... Тогава се познах. Тогава как с гейм. Имам 46 дърво. Супер. Аз купая. Вече 50 и няколко. Камък. Правя си минал, нищо не виждам. Ninja Stealer Cup. Ninja Stealer само как са легави. Пише само ОУ. Искаш ли те да ги добавим? Не, остави. Остави. Един май спомням за това не искам. То... Още и сега това е нашия епизод. Може на следващия епизод мога да снимам с Лайо вместо с Цеон, да ви кажа хора, да се знае. Наскоро си купих Фрапс и почнах да снимам клипчета. И сега почнах да снимам клипчета. Сега. Написах на Нойзе. Махайте Нойзе. Те направи. О, ела тук. Къде си? Къщата. В хома. Аз сетвам хома, да ви кажа. Аз не съм си го сетнал, защото живея в друга къща. Не ми пука. Има 52 дърво. Сложи печката. Сложи печката. Сложи печката. Откъде карман ми? Защо не си? Защо бе? Дай ми дървото. Ето слушай, ето как крафтинг тейбъла ми. Няма свободно място. Нищо. Си направим един меч. Аз имам все каменни кирки. Каменни кирки имаш ли? Чакай. Если че на цен за каблото. Ама аз имам 35 сега. Аз имам 29. Аз имам права кирка. Аз имам и меч. Аз имам меч, лопата и кол. Браво. Да, и аз. Се. За малко ще го чупа това. Крафтинг тейбъл, хората. Така.
така. Защо така? Готино е. Напротив. Добре. Имам 316 дърво. Айде. Служи крафтинг тук хора. Еми... Кога мислиш да спираме епизода? След 3, 5 или 7 минути. Знаеш колко време се качва? Миналия епизод се казва, че се цяла вечер. Еми, стои само това на екрана епизода. После ще измислим нещо готино. Ево тук да завършим епизод. Гъта! Е в къщата ни. Или го телепортна. Не. Телепортна го до нинджа. Ево тук да завършим епизода. И го кикна, нали? Ево тук до мене. Добре, това беше всичко от днес. Аз бях 56, тук с мен беше Целон и чао!